Така, допустимо е това лято да не си хванал тен ешерихия коли, мъжа си в изневяра. Допустимо е да не си локал тротор за 9 еврака. Но е крайно недопустимо да не си направил лимонада от краставици по стара Ивайлина рецепта. Зачудите какво цокам по цял ден от този розов бидон, ами е това. Между прочим, показах един път в сторията тая бутилка и ма разкикерчище от въпроси. Казвам за последно, че я получавате като подарък при поръчка на пробиотици от Българ Биотик. Неръждавейка, мега лека, мега удобна и стоп фасон. Термо е, офертата важи до изчерпване на количествата, така че не се туткайте, че паши свършат. Чудите какво да си поръчите? Еги. Фемен, гастро. Подхвърлила съм си навсякъде и на село, и в града, и в чантата, и в колата, само любовника не съм оставила, защото просто такъв нямам. Сега да се хващаме с кръставичан до лимонадата. Трябват ни 2 краставици, в моя случай една, защото гейтикъв токмак е. Мое селинджос производство. Привлаквам я, ния беля, нарязвам на 2 на 3 и джаскам в блендера. Пряни и сока на 2 лимона. Люсваме при краставиците. Към той чудо ще добавим една щедра лъжица мед. И го разджуркваме. Чавате тази тривиста зелена течност. Приливате я в кана, доливате с вода, бувките малко лед и няколко парченца лимон. Да си прислагам и листенца дивамента, обаче мъжа ми мен като не може не я ми умори. Може да ви се струва долнопробен бъркоч, обаче опитайте веднъж тествате ли краставици за шопска няма ви останат. Пълно е с витаминки, аз си доливам. Поем един гълток и учим да опълн мъркуча.